Ето вижте сместа от какво се получи. Взимаме мляко кисело, садаме една и половина това. После взимаме и това нещо и бъркаме, хубавичко бъркаме. Бъркаме и така хубавичко, хора, вижте, бъркаме. И пускаме до 15 минути на лицето, докато да се изсъхне. И после мажем и така под очичките, вижте. Ето така мазим бурерно навсякъде, хора. И така мазим. Мазим и така. Чакайте, ето къде да си подсапам косата, хора. И мазим и така хубавичко.